Айде, Иве, няма нужда да го миришва. Това става анбоксинг на Трилапи. Аз съм Дени. Аз съм Ива. И днес сме ви подготвили супер якото видео, защото ще ядеме най-извратените чипсове, които съм намерил някога. Пак ли си ходил да търсиш някакви простичак? Просто влизам в магазина и казвам най-извратените чипсове, искам да ги пробваме. Аз в момента знам какви вкусове съм избрал, всичките надписите са им нещо на някакъв азиатски език. Обаче Ива не знае в какво се е захванала. Изобщо. Така че имате 5 секунди да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. 5, 4, 3, 2, цъкни червения бутон, ако още не си 1 и не забравяйте да ни последваш в Instagram и TikTok на Ива Мандичева и Денислав Димчев. Иве, искам аз. Добре, аз първо. Аз. Чакай да ги огледам. Който вземеш, всичките са извратени. Айде, Ивче! Добре. Какво е това? Значи преди да прочетеш... Пише, само видях спайси веднага и това значи, че е люто. Добре, без да гледаш надписа, само по картинката, какво е според тебе? Някакъв лют бекон. Бекон? Това не ти ли прилича на октопод? Какво? Това се че... Реално това е чипс с вкус на патешки език. Какъв октопод? Какъв бекон? Патешки език. Патешки език. Ето тук го пише отзаде някъде. Само пак много ефтин чипс си избрал. Цената е 8 лева. Да, значи това би трябвало да са така да изглежда езика на патето. Ето тук отзаде го пише. Чакай, стой. Стига ми го въртя. Ето. Пикантен, вкусно задушен патешки език. Точно така. Това е. Айде, отваряй тогава. Как ме лъхна? Хубаво ли мириш? Не, мирише на котешка храна мирише. Еми давай, ти си жива и здрава, пробай първото. Чуся, че ти хареса. Не. Иве, ти си извратена. Хем има вкус на нещо познато, хем не е съвсем познато. Я тествай ти. Искам някакво такова огромно чипче. Това вече прилича на език. Стана ми лютичко. Знаеш ли какво мирише? На подправка за пиле. Аз понеже днеска си готвих пиле с ориз и това мирише... правда, да, едно такова. Виждаш ли, трудно е да му определиш вкуса веднага. И ти ще изядеш второ. Обаче е люто. Приятно е. Симпатично е. Това патешки език вземе да ми хареса. Нали? Симпатичен е. Има вкус точно на уния подправки, дето ги продават за пиле. Дето ги слагаш отгоре, миришат по същия начин, имат същия вкус. Буквално преди малко ядох такава подправка. Освен подправката да е била от патешки език, не знам. Интересно. Значи е била добре. Оценка. Бързо. 7. 7? Да. И аз мисля, че 7 ще му дам. И на тебе ти е студено, И на мене ми е студено. Сега обаче май е мой ред да изтегля следващия чипс. Ето в тази пак. И аз няма да гледам какво се случва, просто ще дръпна първия, който ми дойде. Преди да видиш, да те питам, имаш ли нещо, което искаш да изтеглиш? Знаеш ли нещо, което искаш да изтеглиш или не? Знам, че искам да пробвам едното, защото просто не мога да си го представя на какво има вкус. И ще кажа като го изтегля. Добре. Само ако не съм го изтеглял сега. Я да видим. Ами това е едното нещо, което исках да изтегля. Това е чипс с вкус на бира. Не знам, аз честно ти кажа, никога не съм срещал нещо такова. Никога не съм срещал чипс. Значи от тук трябва да започнеш, обичаш ли бира? Не. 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 Айде отваряй да тестваш. Опаковката е някаква такава лъскава и синя и интересна и после да пише вълнообразен картофен чипс с вкус на бира. Ако някой от вас е... Аз обичам бира, така че нямам търпение на го. Не са толкова. Мазни са ми ръцете! Как го отвори? Не се прави така, деца. Мирише на някаква чашка за бира, да си намерил примерно на Пейка в парк. Буквално все едно в чашката е имало нещо такова, ама вече го няма. Давай, айде обаче виж каква е формата. Изглежда интересно. Какво значи това? Ма тия чипсове не може едно чипсче и да решиш, трябва поне две да изядеш.
Може би ако харесваш бира, ще ти харесат, защото има вкус точно едно това на пяната отгоре. На пяната? Да. Я да тествам. Взимай. Ужасно е. Цели две съм си взела. Давай. Даже имам чувство, че все едно пяната ми е в такова ми се разтваря. Гали, не ти ли е леко газирано? Да. Не, дика. Точно това си мислех и аз, все едно имаш газирано в устата. Много е странно, как изобщо това става в чипс? Пука ли? Не, май. Май ли пука? Май леко пука. Да? Да. Честно казано, не ми харесва. Не. Точно е някаква изоставена чаша, дето е имало бира в нея. Не. Имаш усещането, ама не се чува. Аз му давам 3 от 10. 2. Аз обичам бира, значи... Айде! Ще правя вкуса малко с пате. И аз едно патешко на здраве. Давай, Иве! Едно или две. Да. Пак ли бира? Обаче, това не е просто бира, а обърни. Това е бира с вкус на праскова. Прасковена бира. Не съм чувал такова нещо, но това е прасковена бира. Прасковена бира има ли? Съществува ли такова нещо? Не знам. Но виж картинката, казва, че има. Ей, тук го пише, гледай. Прасковена бира. Струва 8 лева, ще го ядеш. Ако го отворя! Ти масни ръцете и така. Много гадно! Не мога... Добре, разбрах ти тактиката. Нали? Има логика. Има логика, да. Мирише ли на праскова са? Да, човек. Това ще е отвратително, усещам го от сега бързо. Толкова ли е гадно? Не, верно ли ще го плюеш? Стига да сега си ме подготви, че ще нещо ужасно. Не ми харесва. Поне вкусовата палитра не е моята. Ти си наред. Ама то тук мирише на пот от това. Чакай се пък. Не. Мирише на пот, ако трябва да съм честен. На пот? Пот, примерно. Пот от подмишница. Да се потнеш леко. Мирише на физкултурен салон след седмокласници. Аре, пробвай го, стига го душил. Гледай какво голямо парче. Айде яш. На мен не ми харесва изобщо. Как мога комбинират гадния вкус на миналия чип с бира И някаква... и праскова? Нямаше вкус точно на Орео Това ще да прасковата. кажа, Орео прасковата има. Да. Седно са поръсили Орео прасковата, да е останало малко и се каза, защо да не го смесиме от този чипс? Да. Ние го сложиме в розова опаковка. Оценка. Ако изядеш още едно, те признавам. 3. 3. Моята е 0. Зеро. Някакси, ако му свикнеш и знаеш, че си дал 8 лева, ще го ядеш и още как, но иначе си мирише на пот. Не, до Това сега е гадна пот. патицата печели. Патето е топа. Патето е топа. Сега, готова ли си за последният ни вкус? Не знам. Това е нещо, което аз не знаех, че съществува. Не, че мислех, че прасковената бира съществува. Какво е това? Чипс с вкус на лимон. Ето. Това трябва да е обелен лимон, нищо, че пак прилича на някакъв октопод или на морска Това ми звезда. прилича на крак на пиле. Такова се едно... Верно, се едно е така. Да, се раз... Но ето тук какво пише. Това е пикантен вкус на задушени пилешки крачета. Аз не съм го дочел! Аз мислех, че е вкус на лимон, а той е на задушени пилешки крачета с лимон. Още по-добре! Иве! Значи правилно съм го познала. Какво? Айде,
Айде, отваряй да Най-му тестваме. се случи, ще има вкус на... Как бяха уния там, дето бяха такива едни малки хрупанки. Хрупанките, Винаги да. съм си мислил, че хрупанките са правени от кожа на прасе, не знам какво. Значи, след прасковата там бирата, такова, това не мисля, че ще ми е толкова гадно. Защото искаш да помиришеш и Да, ще е гадно. искам. Не е толкова зле, колкото Ами праска. давай, айде, взимай. Искаш и заедно да го пробвам? Айде. Айде, Иве, няма нужда да го мириш, бе. Чакай ме. Не, що взех толкова голямо? Не, върни го това. Вземи голямо. Айде ще взема две. Искаш ли? Да. Айде. Две. Ето, готово. Айде, на здраве. Едно, Две, три. Лимона е не за мен. Аз ще да кажа, че добре, че е лимона, че като си представя другото, на какво трябва да има вкус, то представяш си крака. Това е патешки език. Значи бие от всякъде, честно дома. Не. Мама, кой изобщо имат вкус пилешките крака? Сега ако някой каже на пиле. Ето и другите два гадни чипса. Тука. На пилешките крака им дам 5. Две. Стига бе, не са толкова зле. Гадни не са ми. Лимона не ми харесва. Не. А значи пилешкия крак ти харесва, ма лимона е проблема. Да. Според мен на него любимия чипс е тоя. Не ми харесва. Не ето този. Патешкия. Патешкия език. Това кажете ми, прилича ли ви на патешки език? Е, само това не мога да разбера. Аз не съм виждал патешки език, ама е много страшно, ако изглежда така. Да, определено. Но като креативност давам точките си за прасковената бира. Да, Това за нещо, което креативност не е съм това. очаквал, че ще пробвам в живота си. Ако искате още такива видеа от нас, абонирайте се за канала, като цъкнете червения бутон по-долу. Също така, не забравяйте да ни пишете в коментарите дали искате още чипсове да тестваме, защото явно има всякакви различни вкусове. Аз със следващото видео съм ни подготвил токсичен епизод, така че нямам търпение да дойдете и да ни гледате следващата седмица. Пак обичаме ви, ще се видим в Instagram и TikTok на Ива Мандичева и на Денислав Димчев. И пау!